много се притискам дали Ергена ще ме хареса изобщо. Оле, ма това той ли бе? Здравейте на всички, аз съм Милен и съм новият Ерген. Мога ли да вляза? Оле, ма много си убав бе! Пу-пу, динити руки! Здрасти, приятно ми е, Милен съм аз. Здрасти, здрасти, къцкай тука. Жужи съм аз, Жужи. Оле, много е хубав, получавам въртовъртеж в главата, не знам какво ми става. Какво търсиш в един мъж? Първо като отида от тях, търся къде си държи портофейла. Не ме разбра. Какво търсиш в него самия? В него търся пари, кредитни карти, такива неща. Оле, не мога да те гледам чак. Защо? Свикнала съм на по-грозновати. Така ли? Ще приемеш ли тази роза от мен? Оле, ма как няма да я приема, бе? Оле, чилбо мириши. Оле, на осмото ни бесам от кеф. Чай звъна на майка, да й кажа. Усещам, че нещата между мен и Жужи ще се получат. Аз от притискане па забравих да го питам каква кола кара, бе. Моля да го извика ти пак. Нали? Направо мрях от глад да го чакам тоя. Стол имате ли, бе? Поне така си мисля. Здравейте, мили мои скъпи ученици, как сте? Извинявам се, госпожо Караманова, че така нахлух във вашата класна стая и ви прекъснах учебното занятие. О, няма проблеми, господин Петков. Ученици, поздравете директора. Ученици! Здравейте, господин Петков! Набързичко само да прегледам дали е топличко в нашите класни стаи, в нашето най-елитно учебно заведение в областта. Ма наистина топличко бе. Както знаете, ние сме на първо място от най-топлите училища в областта, да, и се надявам никой от вас да не се оплаква, нали така? Болнички има ли? Ами само един, Анастасия. Анастасия, аз ще я привикам нея в директорската стая, да. Георги, как си бе моето момченце? Да поздравиш майка си. Аз съм и преподавал на нея едно време, да. Добре, ще тръгвам. Най-елитното училище, най-елитното. Хайде, госпожо Караманова. Най-елитното. Здравейте, госпожо Николаева. Ще ме прощавате, аз набързичко минавам да видя моите най-добри ученици. Oh, no problem, Mr. Tudorov. Ученици, хайде да поздравим Mr. Tudorov together. Hello, Mr. Tudorov. От най-доброто елитно училище на Балканите. Как сте, мили мои ученици? Как сте? Госпожо Николаева, вие как сте? Учите ли го той английски, а? How are you? How are you? What are you doing? И аз го знам. Спечелих 2 олимпиади по английски язик през 2003 година. Аз съм тук само да ви напомня, госпожо Николаева, че днес има проверяващи и да напишете отсъствие, ако има някой отсъстващ. Болнички има ли? То заради полените, които летят тук сега през пролета. Анастасия, как си бе, миличка? Аз майка ти я познавам. Едно време я учих по география. 78 година. Да я поздравиш. Най-елитното училище е с най-елитните ученици. Айде, чао. Супер! Какво се случва тук? Я да видя какво се случва тук, бе. Това е Моля, за внимание! Вие къде си мислите, че се намирате, бе? На полето ли? Не съм звероукротител тук да идвам да ви укротявам и да ви събирам като овце. Внимавайте в картинката. Дечица, при кого имате ви час, бе? При Николаева. Аз ще я оправя Николаева. Къде е? Имаме свободен. Нямате болна свободен час. Какъв свободен час? В нашето учебно заведение свободни часове няма. Сега отивам да... Георги, момченце, утре имаш при мен час, ще те изпитам на дъската на всичка. Отивам в дирекцията да видя някой да ви замести. Тук няма своеволие в това учебно заведение. Аз съм дежурна на този етаж и чуя ли гък-мък? Става лоша. Айде сядайте и четете по нещо. Той е голям кукумица. Георги! Своеволия. Абе, Айван! Абе, don't do that, бе! Ще паднеш и ще си break the head. После, what are we doing? Ще трябва да ходим to the hospital. There's no time. Oh my god. Oh, Petrova, hello. How are you, бе?
кажи на твоето синче да go to play with my boy. Go, play. Ти, how are you? Как я драйваш? Абе, Айван! Абе, don't throw sand в очите на момчето, бе! Много си stupid, бе, Айван! Ще дойда там и ще те слапна! Oh my god! Неразбрани, boys, неразбрани! После ще има, ако не би... staying still, не би чудо си. Абе, Айван, бе! Абе, как може така да му брейкваш главата в този асфалт? Ами много си! Oh my god, не мога да повярвам, че finally my students имат habituation vow. The време flies fast and неусетно. Сякаш yesterday беше, когато бяха first class. Georgie, smile the camera, smile. Бе, защо няма фото? Нещо е празно. Oh! Али Петрова, това е моят най-амейзинг клас. 12 е the best class. Оле, ще края лъп, не мога вече да се стържа. Имаш ли тойлет хартия? Thank you. Congratulations, class! Congratulations! Ама много very beautiful сте всички много. Hey, class, come on over here да си taking photo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Woo! Oh. Let's do it again. 1, 2, 3. Кой ми звъни по никой време пася, бе? Ало! Hello, това ли е the mother of Georgie? Моля, кой се обажда, бе? My name is Mrs. Николаева и аз съм the English teacher на Georgie. И ви се кълвам, за да ви кажа, че ще имаме паренци среща in the понеделник. Ма на какъв език ми лафиш, бе? Ама please, да не ми говорите с такъв тон. Ейш, кукумицин, я да се научиш да ми говориш на чист български език и тогава да ми се обаждаш, а? Excuse me? Excuse me. Тест на някой друг. Не на мене. Ще ме приказва тя на инджи китайски. Гарга с гарга. Oh my god, тази е crazy. Хайде, ученици, по двама за ръка, отиваме към плажа. Няма да викам като подарък. Георги, Анастасия, и за вас се отнася. Започвам да чета инструктажа. Искам да слушате внимателно. Няма да повтарям. Първо, без да влизате надълбоко в морето. Ако някой се отдави, после аз ще трябва да ви лежа в затвора. Няма как да стане. Второ, 12:00. Всички отиваме обратно в хотела да обядваме. Бе, как няма, бе? Платили сме за обедно меню. Трето, без консумация на алкохолни напитки. Анастасия, това за теб се отнася, че... Бе, къде е Анастасия, бе? Бе, Анастасия! Аз казах ли да не ходите надълбоко в морето, бе? Казах ли? Излизай бързо! Ей, сега ще се обадя на родител! Ей, сега ще видиш ти! Ага!